Ей, това е то. Да направиш 9000 биткоина транзакция, за да дадеш биткоин, за да подпомогнеш Core Dev екипа, без да плащаш такса, защото ти притежаваш пула, който изкупа транзакцията. Само забележете, само забележете. О май гад, човек. Значи сега, той човек, вика, някой били, нали тако, ако няма компания, която да има бюджета, която да пълно да подпомогне моят Bitcoin Development Work, би помогнал все пак на мен и моето семейство, за да ми помогнат, нали така, абе, търси финансова подкрепа, човек. И този вика, дай ми адреса си, ще изпрати един биткоин. И то си дава адрес. И този вика, нали, давам ти адреса, бих предпочел някой друг да ми изпраща, да ми даде, да ми поиска за уникален адрес, да може, нали, да различаваме кой къде е пратил, колко е пратил. И то му праща транзакционното ID. Сега отваряме, пишем в Google Bitcoin Blockchain Explorer. Има 1001 алтернативи, blockchain.com е първия резултат обикновено в Google. Пиша адреса, натискам Enter, избирам биткоин и в момента има 1,01 биткоина. И ето виждате така хората се изпращали, колко? $50, $250, $50, $66, $9, $50, $35, $7 и този човек изпраща $50,000, защото, нали, е изпратил един биткоин. И ето го, и ето я транзакцията. FD45, не знам с какво, нали? FD45, не знам с какво. Ето, виждате ли го? FD45, не знам с какво. Завършва на F5, F3. Завършва на... Как да стигам до края на таковото? Аха, аз го виждам тук горе в таковото. Горе в браузъра. В адреса на браузъра. F5, F3, при това е 630 и при това е FC6. 630 FC6. 630 FC6. Ето го, 630 FC6, нали? Така. И мислям беше, този човек пуска транзакцията. И този човек наистина изпраща на този Bitcoin Core Developer един биткоин, когато цената на биткоин е $50,000. И само забележете обаче, това е долу ваша е перспективата, как да кажа. Транзакцията, която прави, ето е транзакцията, която прави, е от адрес с 9000 биткоина. Вие разбирате ли за какво става въпрос? Изпраща един биткоин до адреса на девелопера и си връща ресто на себе си 8999 биткоина. Нали така? Но още по-интересното е, че вижте, после били скъпи транзакциите върху биткоина. Не, брат! Безплатни са транзакциите върху биткоина. Виждате ли? Фи 0 сатоща пер байт. Нали? 456 милиона долара. И само забележете защо е безплатна транзакцията. Плаща никаква такса, защото той притежава майнинг пула, който изкупава блока. Което какво означава? Толкова пачки има, че сам си купае биткоин транзакциите и си ги вкарва сам в блока. И съответно не е нужда да дава никаква такса, защото той ще се даде на себе си. Какъв е смисъл да давам такса? Продължение, че тя пише ти бата пример. И т.е. Who's this king? The legit spoofed operator there is. Flexin и така нататък. И тук някъде пише вика какво е такова брок, нали, legacy one адрес, защото, нали, адресът, който изпраща транзакцията е тук, е legacy one адрес. И с други думи иска да кажа, че ако апгрейдне до Segwit Native адрес, може да спити 30%, защото стават по-малки транзакциите. И безполк, това, което хората не очакват, е
плащаш 0% такса, не те интересуват таксите, защото ти си правиш само такса, което не е съвсем така, защото реално пак губи пари, защото може да вкара на някой друг таковата, може да вкара на някой друг може да вкара на някой друг транзакцията и по този начин да такова. И по този начин да дали да изкара пари от неговата транзакция. Та защо да гледаш до native segwit, когато можеш чисто просто да изкопаеш сам транзакцията. И така, някъде отдолу пише, че за един час му е отнело да изкопае даже блока. С други думи, че не е чакал цял ден или нещо такова. А, ето, ето го. Got it confirmed under an hour to. Някаква лудница е. Какви китове има в криптопространството? Просто седнявате на представа колко дълбоки, подводни такива, как се казва, животински организми има в криптопространството.